Oh, fuck. Какво става пак, бе? Какво става, бе? Какво трябва? Ти го, бе! Божки, гласа ми направо умрял. Че, червената кола ли е? Какво са направили, че е колата? Че я вдигат? О, разбрах, мисля, че не си е платила да си тръгне. Божка, представяш ли се и тия коли? Сега всички да буквално може да си се платили за една година. Добре, сега не ви казвам. Бай, той човек е отвратително дебел. Не ми пука какво е, бе дебел. Сега вдигат колата. Е оболзал. И знаете ли, даже ще направя танца. Я гледай това, бе. Я гадейам. Искам да го видя как го вдигат. За теб. Така, аз няма да говоря зле, просто ще гледам как вдигат. Превозното средство. Шегичка. Колата, разбира се. Айде, дигни я. Пръдлю. Изгледа като пръдлю, защото всички трябва просто да се напели. Каре, гледайте. Толкова ли съм дебил? Кажете ми. Имам малко стомахче. Но не е толкова зле. И колкото и той, буквално ако падне, ще стигна колко до кола, ама... Знаеш? О, хубава идея, сега ще изкрещя бе. Ще се прибера в стаята. Боже, това ще е страшно. Озе човек ще разбере, че съм аз. Ей, Горас. Горасчо. Събериш ти. Ти, господин Дебелянко, принцесата на Адралес и господин Продланко в колата. Супер. Добре, това е продължило за 2 минути. За 2 часа. О, Боже, мила! Сега го разбрах, но ето там буквално има доста деца. Гледайте, вече има лампи. Се никъде няма да стоите. Спусна ли си телефона? Много ли се иска да видя как просто ям нещо като вау. Като ям се едно е гад. Вау. Чуйте, ако искате да гледате, трябва да станете нещо като... О, бра, буквално мога цял ден да се игра с... О, божечко, ръцете ми стръпнаха. Не, е доста забавно, буквално това мога да го правя цял. Господин Предлако, принцесата Иралик, господин Страшен и Падливко. Бра, силен. Предлав, но силен. Та си аз мога да помогна, ако бях някак. Тебе. Даже не е станало нощ. Не е виждал луната. И там още малко светло. И даже се вижда... Облаци още има. Значи още все па... О, фак. О, добре, това е страшно. Добре, че е баща. Чай малко. И казва, че това е колата на баща ми. Това ли е тя? Не. Неговата имаше такова нагоре и беше... Мисля, че BMW или нещо. Честно, не ви казвам, че сме най-богатите. Просто бях забрал марката.
Може да е BMW. Мисля, че беше BMW. Аз не съм много добър с тия колени неща. Сега за работата ви ще ви дам един крака. Да, това беше добре. И докато те го правят нещо, аз ще ви кажа една история. Така веднъж, докато аз просто си седях и тук и бях оставил малко храна и там. Бях отишъл до тоалетната и точно що се бях върнал, бях видял един гларус леко да кълве от храната ми. И аз го хванах за краката. Направо беше го. Като го. Почна да крещи и малко го шляпнах. Ама има предвид, той беше нещо ето такова и аз просто ще го поинк. Честно. Чао, бе. Добре, нямам сега да гледаме това. Тук сега може би да виждам. Бро, затваряй се, бутрата е. Така. Някъде е там в небето вижда нещо, което свети. Мисля, че това е Божествената звезда или нещо. Или северната, не знам. Облести много повече от всички и сега виждам буквално една, две. Божечко! Виждам самолет, който премига, мисля, че е или просто такова голямо, или е нещо. Ако видя да фърнат бомба, буквално казвам на майка ми и бягам. И ми пука бягам, фърнам се, пука бягам, умирам. Олте не пукай бомба, Америка! Дай! Фърни го! Количката нагоре! Често ако аз бях това, просто гледайте какво бих направил, така. Чакайте да го намаля. Така, сега което е там. Аз бих направил един малък дрифт така, ще мина там, ще щупя това и ще почна да правя някакви движения и да се махна от страната. Но то, аз минали границата, те вече не могат да ме хванат. Аз ще се факнат. Защото просто ще мине назад и веднага ще ми блокира пътя, затова сигурно няма да успея. И този бус там е стък. Буквално е стък. Да бе, бутай Прадливко. Прадливко грозен. Чакай, 1, 2, 3, 4, 5 светлини. Ще ви докажа, че може оттам. Сега колата ще мине точно оттам, по пътя към ето те колени, от тази дупка е. И така. Ще го отворя и гледай, просто гледай. Ако ви казвам, трябва да се абонирате. Казвам ви, ако мине оттам, трябва да се абонирате. Добре. Даже да не... Каквото и да ви казвам, сигурно да не ме слушате. Но моля ви, абонирайте се. Трябват ми абонати, защото искам да пускам на живо. Защото нямаше ли да е готино просто да се разкарвам навън на живо с колелото си. Да разкараме едно. Мога просто да се закача телефона отпред и да го караме, например, да ходя към разни места и взема. Сигурно няма да стане, защото почти никой не ми гледа. Това ще е най-дългия ми видеоклип. Няма да го правя на 2 части, защото това е гадното. Вие сигурно ще чакате седмица, пак като стане нещо такова. И това просто ще го пусна на 2. Сега се спи, майка ми е заспала, баба ми, ако я видя там, сигурно съм мъртъв. Айде, просто ви, колата ми спи да бият. Огрето ми е. Да, беше голямо. Добре, така, сега малко ми се пишка за това. Чакай малко. Мисля, че мога да направя нещо като... Тук сега съм сложил нещо, някаква пръчка. И ако направя... Добре, и така гледа. Добре, забравя. И качва тя.
Няма как да хора до туалетата сега. Гледаме някакви момент. Нет. И сериозно, много искам да се... Motherfucker. Божко. The poor ladies and boys. Bro, just do the car and go home. Така. Сега, щом тръгне това малко напред, веднага спирам видеото, защото ми се играе Roblox, разбира се. Добре, това сега малко е такова. Много ми се пишка. Просто мръдни. Легичко. Бързо. Знам, че това го правят в Мистер Пис. Видео, защото все пак аз съм абониран и го гледам. Доста е готин и прави готини видеа, но най-вече е богат. Ние не сме много богати. По няколко часа го чакам да мръдне. Отнетата врата, братчо. Та част ще я изтрия. Та част буквално ще я изтрия. Не ми пука. Изтрия я. Ако не мога да изтрия, никой няма да види това. Не мога фейс ревю толкова рано. И никой не бива да знае реалното ми име, което... Ако има англичани, значи... Да, най-после. Най-после, божечко. Дано не съм се записал видеото. Добре, ще се видим с другия път, с странни готини неща, може би не готини, но ще се видим утре. Уи!